Това е симулация, която демонстрира явлението биене, което се наблюдава при събиране на две трептения с близки честоти. Ето, тези две червени точки трептят, но честотите им са близки. Виждате как започнаха да се разминават. А синята топка трепти с сумата от двете трептения. Двете трептения се събират. Те са в едно направление с различаващи се честоти. Вижте как след време, ето, амплитудата на трептение на синята точка става почти 0, а тези две точки сега трептят в противофаза. Едното е нагоре, другото е надолу. Постепенно, поради това, че честотите, периодите им леко се различават, ще дойде време отново, когато и двете червени точки едновременно ще се движат нагоре и ще достигнат горния си край. И тогава и амплитудата на синята точка ще е максимална. Ето, максимално. И сега отново започва разминаване. Тези двете сега вижте как трептят в фаза точно, но сега почва да се разминават и амплитудата съответно на синята точка намалява до 0. Ето, това явление се нарича биене. Сумиране на две трептения с близки честоти и третото трептение, всъщност едно трептение с честота, която е равна на разликата от двете честоти. Ето и графика. Ето едното трептение, ето и закона за трептение, другото. Закона за движение на другото трептение. Виждате, ето тук са във фаза двете трептения. Ето тук, където амплитудата е минимална. Вижте, ето върха нагоре на трептение 2 се среща с върха надолу на трептение 1, т.е. двете трептения са в противофаза. Ето тук, където имаме максимум, виждате, ето това второто трептение амплитудата е нагоре и първото също е нагоре. Така че ето това трептение с една доста по-малка честота, тя е равна на разликата от двете честоти. Това се получава от теорията. Тук се демонстрира, ето малко формулки. Ето тук сега да чуете демонстрация. Звук с честота 440 Hz. Ето как звучи. Момент. Така, ето звук с 440 Hz. Ето, спираме го. Звук с честота 442 Hz. Малко по-високо е, висок е тона, само 2 Hz разлика. И ето биенето. Това е трептение с честота 2 Hz. Две трептения за секунда. Два пъти прави. Това е явлението биене. Ето можем да го наблюдаваме. И ето тук. Ударите са едновременно. Постепенно се разминават на равни интервали от време. Ето. Това е противофаза. Един удар, след това другата палка. Но идва отново време, когато и двете удрят едновременно. Ето след малко. Ето. Двете едновременно, почва пак да се разминават. Така. Това е явлението биене. Ето го тук унагледено.